Нали? Не се съди. Добре, обаче искам. Става си и се дъжи да е така да кажа. Цял живот да се живи. Майко, само да си представя колко малко съм жива, а колко много бъда гътната. Направо чак. Чекали. Докато умре се да си жива. Ако е отворен. Ей, отвори се, да знам какво да. Има ли звук? Ще го разбереш и да не знаеш. Не е затворен магазин, сега минаваме в камера. Как да го включим? Не е нашия магазин. Ето тук има магазин. Същата работа съм си. Кръстника. Ето е ти кръстника. И магазин има. Другаче. Данта кръстя втори път. Шишетата къде е ли? Шишетата е тук. Шишето са тука. Вие сте за Фрусе. И аз тръгнах обаче. Вземи го за Рушчук, бе. Няма да стигна до там. Няма ли? Шишетата е тук. И мезетата е тук. Хубаво беше, ама църква беше за малко. Беше за много да Е, толкова. После ще кажат те църкаджи. Аз да се чаках, вчера съм много. Да, ето. Изобщо. Къде е този Росен? Да го извадя тук. Еми Богдан да се заснеме специално. Да. Силовито, че е на работа и е направила чудеса да е тук. И она днеска ще изтърпи без мен. Айде. Така, кой е специален гост още? Ванко също е специален гост, той е от другия край. Да. Бе, всички са специални. Неговите гости също са специални, че не изтърпяха. Ама, кой ще правят? Коля, като ти я додахме пък и откачалки. Ама виж сега, Русе, сега ако Русе не заснемаш. Рушчук се казва. Уруси, не Руси, Уруси. Снимай.
Ате, доказателства ми трябва. Давай още. Плевен, те са замаяни, казва. Плейн да ги е. Те са замаяни, вика да дойдат. О, заболява ръката. Някой може ли да ми подържи ръката? Снима ни. Свалите с перископи. Тънчно са. Всеки по-отделно. Много ти трепери ръката. Колай да. Сипи. Идва. Ама при кебабчето ли? Не, махни го то кебаб. Руфаш гълташ. Ау. Чудесен порно клип се получи. Сега и себе си. Оператора да... Аз се виждам. Той е от слънцето блести. Ден. Снимай. Чао. Здравей. Чао. Чао, много ми е приятно. Някой да иска кебабче? Вече не. Специално много се радвам, че се видяхме. Обърни се сега, че Ама ние всъщност и ни тръгваме, нали? Следващия път Даниелка да е тук, Дитка от Плевен.